И тази година в традиционния Shell екомаратон участниците бяха разделени в два класа – прототипи и коли от градски тип. Победител е отбора, който измине най-голямо разстояние с 1 кВт-час енергия или литър гориво. Сервизните паркове приличаха на боксовете във Формула 1. Работи се почти до припадък. Въпреки това, студентите от Столичния технически университет оправдаха очакванията към тях и изминаха близо 83 км с киловатт-час енергия. Отличният резултат ги класира на второ място. Рано или късно ще влезе в серийно производство и ние ще сме едни от първите, които ще са го направили. За момента експериментираме с различни неща и търсим кое е най-доброто, което би могло вече по-нататък да се вкара в една наистина сериозна употреба. За първи път в състезанието участваха и български млади инженери, които още не са завършили средното си образование. Огромното предизвикателство бяха приели учениците от професионалната гимназия по селско стопанство и туризъм в Чепеларе. Тия коли въобще не замърсяват околната среда, а другите ги замърсяват и не е хубаво за човечеството. Абсолютните дебютанти се представиха повече от добре. Електроавтомобилът им измина 155 км. На финала младежите си пожелаха да продължават да работят и да се развиват в България.